Знаете ли, имаше един много интересен период, 93-94 година, още не беше навлязал като стил така наречената чалга или поп-фолк. Ние с Зори направихме много интересни песни, в които вплетохме мотиви от автентични народни песни, български. Също така в самите аранжименти поставихме така на възлово място автентични народни инструменти и се създадоха първите, така да се каже, песни на 90-те с етно и балканско звучение, но в хубавия смисъл на думата, като Няма вечна орис, Хайде хоп. Хайде хоп, ела да тропнем скак, с нас хорото да се люшне. Хайде хоп, додето падне мрак, без умора, хайде хоп. Когато изпълнителя отиваше от тях и започваме да разучаваме песен, тя казва: имиджът за тази песен трябва да бъде такъв. Като цяло твой имидж, Ивелина, трябва да бъде такъв и такъв и такъв. Нейна беше идеята момичето от Провадия да облече черния шлифер, шапка, шапката да бъде тип гаврош. И ще ви кажа защо. Трябва да си неразгадана, казваше Зори. Когато си дошла да живееш в големия град, постави си маска на лицето и се бори като лъв. Никога не показва истинското си лице, защото очите казват истината и те винаги ще ти издават. В Казахстан на песента Хайде хоп се превърнала в един голям хит. Хората помнят тази песен и казват: отново изпей, давай да танцуваме, така я наричат. Бях направила Няма вечна орис, Днес оставям самотата и Грешна ли съм, Господи. И Зори вече беше в болницата и аз отивам и давам песните да ги чуя на локменче. И тя казва: Ивелина, какво си направила ти? Остави сега Днес оставям самотата. Добре, това е потенциален хит, бърза, хубава песен, танцовална. Но Няма вечна орис и Грешна ли съм, Господи, като че ли си... Все едно, за мене си ги изпява тези песни. Виждам себе си в тях. Това е нейната молитва, нейната лична молитва към Бога. Грешна ли съм, Господи, че ме наказваш с тази болест? Това беше моята мисъл, за да създам този текст. Вие усещате в песента, това е съдбата на самата Зорница. Трябва да ви кажа, че аз мислих само за нея. Господи, кажи ми. Песента тръгна без нейното първо съгласие. След това тя хареса текста, разбра за какво става дума. Така че песента Грешна ли съм, Господи е песен, последна изповед на човека Зорница Попова